Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където ще играем една малко по-различна игра, за която разбрах, разбира се, благодарение на вас. Та играта е наподобяваща грани, само че тук нямаме за цел да се измъкнем, а да пранкваме човека, който иска да ни убие. Или по-скоро да ни пребие, или да ни напише двойка, защото е учителка. Та играта се казва Страшната учителка. Като за хората, които не са запознати, ще трябва да пранкваме госпожата ни и като за начало трябва да намерим капан за мишки и да го поставим върху масата. Тук има някакви неща, които се купуват, но аз пари нямам. Разбира се, вие ако искате още подобни игри, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Да ви напомня, че ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да започваме. Мале, ама ти си като мъж, бе! Тост невероятен британски акцент. Бре. Добре. Трябва да отворим вратата. Трябва да вземем това. Добре, взимаме. Да го поставим върху масата. Айде! Поставяме вестникът върху трапа и излизаме. Today is the day I make the front cover of the paper. Ей, колко се радва! Ява, това се появи от нищото! Oh, it hurts so bad! What the hell? Какво е това, бе? Майко мила! Добре, благодаря за намалението, обаче нямам нужда от обувки. Тази игра е по-счупена дори от грани. I'm definitely the best chef in the world! Са пак готви! И се радва! Кво си изготвила, бе? Така като гледам, е бая картонено. Мале, как се придвижва... трябва да добавим сол. И трябва да си купим чук. А не, локпик. Ооо! Нещо, което аз много добре умея. То пък директно ми го отвори. Така, отваряме тази врата. И сега ще стане една идея по-трудно. Или поне аз така си мисля. А не, това е хинт. Добре, ето е солта. Или поне аз така си мисля, да. Това е солта. Предполагам през цялото първо ниво ще имам туториали. И по-нататък ще има все по-малко и по-малко туториали. И накрая ще трябва сами да си я пранкваме. Ето де, аз се скрих. Тук горе може да я видим. А какво е? Някакъв бонус? Нека го взема. Ями! Айде, яж, даро, повърнеш дано! Леле, тази чинията изяде! What the fuck? Вижте го, това е моя Сашко! Как се радваше! Добре! Бах ти трола! Да видиме какво следва! Ясно! Отново същата реклама за обувки. Казах не! Благодаря! This will always be my favorite show! Да, шоу, в което тя участва. Що не? Трябва да изберем умение. Каз, който да я кара да киха, да се смее или да танцува. Нека танцува, що не? Идеално! Взимам си я тази звезда, за да ми дава хинтове безплатно. Ох да, разбрах, ето. Ползвам я. Смажда ти, вилуй так... О, мани ти! Не знаех!
Сега трябва да намерим кроубар. Качва се нагоре бабенцето. Честно да ви кажа, не знам до къде е видимостта на нея. Кроубар дали ще намеря тук? Нека видим. Не, кроубар няма. Мога да дръгна. Чакай малко, бе. I will punish you, you little rascals. Аз пък откъде ми видя, бе? Беги, батко! Майко! Добре. Момент, ето го! Ето го! Бум-бам! Трошим! И се чупим от тука! Знаете ли какво ще извърна на звънеца? Айде, лека бабо! Приятно геране на шоуто! Ако изобщо можеш да го гераш. Взимам си това. Някакъв бустер. Май е тръгнала да го гледа. Да. Бах ти ненормалното нещо! Въртни един кючек преди да отидеш да гераш. Айде, приятно гледане! No! What happened to my TV? My favorite show was about to start! Еми, щеше да започне, ама няма. What should I wear to the masquerade party? Мона Лиза! I can look good in everything! Е, добре! Да си презареждаме енергия. О, не! Трябва да гледам реклама. Мизерници! И въпреки това ми пуснаха реклама! Охо! Трябва да и прецакаме роклята. Добре. А то тая енергия за какво се ползва? Нямам никаква идея, но... Взех си една звезда за типс. И предполагам роклята и ще бъде на вторият етаж. Това тук какво е? Нямам никаква представа, добре. Ето я! С какво трябва да я съсипя? Звезда? Още звезди? Чакайте, то коя точно рокля е? Тя има много еднакви рокли. Тази се качва, тази се качва, тази се качва. Не мога да вляза. Гадем. Мале! Фу, става тука, бе! Bear trap! Леле. Ай, хора, ако може само да ми напишете в коментарите за какво служи тази енергия, ще бъда много благодарен. Това вампир ме видя. Stay out of my house, you little brat. Не! Не! Помощ! Помощ! Разкари се, бе! Вампир! Дърт вампир! Затваря ми вратата и излизам извън къщата. Ох, майко мила. Добре, де. Нека видим. Мога да я срежа. Значи ножица. Добре, да видим къде имаме ножица. Стига, бе. Тук няма нищо. Може би контролите са ми малко неудобни, затова една секунда само. Ето така вече ще бъде доста по-удобно. Тази се оглежда, тук има наистина много звезди. Опаля, няма нищо. Ножица, тук не мога да мина. Мале, що съм толкова дебел, бе? Не бях ли дете? Не мога да я взема тази звезда. Това му се не види. Sad face. Добре, де, както и да е.
Моля? Мога да се кача върху бюрото? Тук в този шкаф също има. Ох, трябва да почна да ги играя тия игри на таблета. Не на компютъра с мишката. Май ще бъде по-удобно. В принцип ми е бъгнало. Не би трябвало да се вижда. Охо! Най-вероятно може да намерим нож. Айде де. Няма нож. Аз вече имам доста звезди, така че... Охо! Не мога ли да я оклепам? Или да я запаля дори? Доста неща взех. Нямам идея къде е тя обаче. Аба с това го изхвърлих без да искам. Айде стига бе, един нож няма в цяла кухня, ти е баваш ли се? Ох, започнах да се изнервям. Тая дърза да ме подгони. Да е, споко бе. Оу, три звезди. Не, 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 ако трябва цял ден ще търся, ама ще намеря тази ножица. Тази дори има фитнес. Пах, яката баба. Добре, седи там долу, стой, долу, стой, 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 стой. Кво е това? Лепило. Така. Айде де! Не ми дава да го уклепам. Не! О, я ме вижте! Пак тяка съм! Врата затвори се. Това какво е? Нещо за оцветяване. Тя обаче идва. Аба аз не мога ли да си купа ножица? Тази идва насам. Сега силно и парите ми е взел. А, тука са, добре, тука са, тука са, тука са. Ами, отиваме да ги режем. Тя е в кухнята, добре. Каст нагоре бързо. Уау! Имаше капан! Мечешки! Това обаче няма да ме спре. Радвай се, радвай се, радвай се! Режа я! Режи! Айде! Да видиме сега как ще отидеш на това нещо. Искам да й видя реакцията. Как ще реве. Много искам да реве. Давай. Айде бе тази, докато отидеш ще заспя. Разгеле. Чайче, пивай си, бабо. Личи ти, че си на години. Ох, тия с тия реклами, не да прекалявата направо, не знам. Някакъв пин трябва да намерим. А за какво ни е този пин, нямам никаква представа. Най-вероятно да изложим в чайчето или... Я чакайте. До някаква врата. Аха. Това нещо. Трябва да си набуде задника. Добре. Изобщо няма да забележи. Нямам идея как се скри. Ей, толкова голям прът. И изведнъж стана на съвсем мъничко.
Мале, сега как ще се боцне? Направо гледайте. Така, раз, два, три. Is there a secret witch inside? Как ми се радъха обаче? Ами хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, искате още на мен да избравите, разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре.